Известно на всички, че недостигът на имами в страната е факт. За решението на този проблем мюсюлманско изповедание разкри едногодишен курс за имами в село Устина, област Пловдив. Тъй като резултатите от този курс бяха окуражаващи, в началото на 2015 година беше открит подобен курс и в град Шумен. За периода от 2012-2016 година споменатите курсове са обучавали 165 курсиста. За по-висока ефективност на отдела по райони, по районни мюфтийства са назначени експерти Иршат, които да развиват дейността по региони. Друго направление, в което мюсюлманско изповедание работи, просветно-образователната дейност. Просветно-образователната дейност на мюсюлманско изповедание, организирана и контролирана от отдел образование, е продиктувана от първия ниспослан аят в Коран Керим Икра, т.е. чети, а също така и хадиса, според който Мухаммед алейхиссаляту ассалям казва, че всеки мюсюлманин е длъжен да се обучава и да се развива. В контекста на нашата сфера на дейност става въпрос предимно за религиозно обучение. В тази връзка мюсюлманско изповедание е разкрило на територията на страната три средни общообразователни мюсюлмански училища и Висш ислямски институт. Ако разгледаме обучението в тях по-отделно, ще видим следната картина. Първо, средните мюсюлмански духовни училища съществуват съгласно Закона за предучилищното и училищно образование и са под прекия контрол на Министерството на образованието. Те имат 4-годишен курс на обучение, което дава възможност на завършилите ги младежи и девойки да получат дипломи, които са признати в страната и чужбина. Следователно, могат да продължат обучението си в различни университети и в различни сфери на образованието. Завършилите тези училища са над 1500 души. Бяха изградени нови сгради за нуждите на СОДО Момчилград и СОДО Нива в Шумен, като тези сгради изцяло покриват съвременните европейски изисквания. Това допринесе за по-добрия имидж на тези училища, което е видно от броя на желаещите да се обучават тях през последната учебна година. Също се планира и за училището ни в Русе. Висшият ислямски институт е продължение на СОДО в религиозната им част. Курсът на обучение във Висшия ислямски институт също е 4 години, открит с решение на Министерски съвет, тъй като той е разкрит по закона за вероисповеданията, а не по закона за висшето образование. През последните години в института вече работят преподаватели, които са български граждани, завършили докторска степен по основните религиозни дисциплини. Някои от тях са възпитаници на този институт, които са завършили магистърска и докторска степен и са се завърнали, за да работят за благото на мюсюлманите в България. Провеждането на състезания всяка година по региони и на централно ниво се осъществява благодарение на тези програми. За периода 2011-2016 година в страната са проведени над 2800 Коран курса, които са просветили около 50 000 подрастващи в основите на ислямската религия. Няма как да не благодаря на Дианета на Република Турция за оказаната морална и материална помощ в сферата на образованието, които са договорени още през 1998 година на междудържавно ниво. Нова придобивка на изповеданието е научно-изследователската дейност. Разкриването на научно-изследователски център към Висшия ислямски институт през 2013 година е сравнително нова придобивка за мюсюлманско изповедание, респективно за мюсюлманите в страната. Този център беше необходим не само на Висшия ислямски институт, но и на цялото изповедание и на мюсюлманската общност в България. Факт е, че светът се променя с много бързи темпове и че мюсюлманските теолози са призвани да дават отговори на много въпроси, касаещи съвременния начин на живот. Друг аспект, в който мюсюлманско изповедание работи, е книжовно-издателската дейност. Книжнината винаги съпъства религията, независимо коя религия и в коя епоха. Това е валидно най-вече за монотеистичните религии. Ислямът е последната изпратена от Аллах Тааля религия, като най-голямото доказателство за това е пратеника на Мухаммед алейхиссаляту ассалям на Коран Керим. Коранът е запазен и ще остане такъв до деня на съдния ден, както в сърцата на мюсюлманите, така и в книжните реликви. Религията и в частност исляма е тясно свързана с реалния живот на хората. Тя е основен фактор в решаването на социално-економическите проблеми в обществото от векове. В нашето съвремие тази реалност придобива все по-голямо приложение, след като религията беше изтласкана в периферията на живота. Една от сферите, в която мюсюлманско изповедание развива социалната си дейност, е подпомагането на социално слаби хора. От началото на мандата Главно мюфтийство се ангажира с дейности, които имат за цел да подпомогнат бедни хора, като с течение на времето тези дейности се разрастват
и се популяризира сред мюсюлманите. Друга насока, в която мюсюлманско изповедание работи, е съхраняване на вакъфската ни цивилизация. Вакъфските имоти представляват ценностна система, изградена от дедите ни, която не се променя и не се губи стойността си. Според принципите на исламското право, както и според всички устави на мюсюлманското изповедание в България, вакъфски имоти не се продават и не се злоупотребяват с тях. Тоест, те трябва да се използват по предназначение за това, за което са завещани. През 2002 година в България беше приет нов закон за вероисповеданията, според който цялото мюсюлманско изповедание стане едно юридическо лице.